Абонирайте се за Китунс и нека безкрайното забавление да започне! Готини прически! Ще ги ползвам като вдъхновение за новите картини. Ще се вдъхновиш ли? Или ще ги копираш? Това е Фабио! Тези тук са по-добри от неговите. Алексия, чухте? Какво става, Фабио? Фабия завършва и искам да й дам нещо специално. Но не се сещам за нищо. Може би чорапи, тромба за колело, пилешки костюм. Не, Фабио, не тези неща. Трябва да е нещо много значимо, като ножиците. Ножиците? Но те са си с мен, откакто влязох в прекрасния свят на косата. Но Фабия завършва. Подаръкът трябва да е прекрасен. Трябва да измисля нещо друго. Аз тръгвам, нямам време за губене. Но пилешкият костюм е намален. Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил, готови за приключения. Вивет, са добри нас. Заедно смели, смели, смели красиви. Нова коса, нека блестя. Ден на завършване. Момичета, и ние трябва да измислим супер подарък за Фабия. Да, добра идея. Торта, и ясно е. Е, кутия, акварелни бои винаги е добра идея. И нов телефон. Осъзнавате ли, че нещата, които предлагате, са за вас? Подаръкът е за Фабия. Как ще се чувствате, ако имате прическа, която на нея е отива, но не и на вас? Право си. Е, сега като се замисля, трябва да видя Фабия този следобед, за да ми направи пробна прическа. Аз имам идея. Една от нас ще иде с Глен след обеда, за да й направят прическа. А другата може да отиде и да разбере какво би й харесало. И коя ще отиде? Да опитаме късмета си и която спечели. Не, който загуби. Не, който загуби. Стига, Глен и Лейди Джиджи, хайде! И защо Лейди Джиджи? Защото има звездни шноли и е красива и не знам. Хайде! Хей, Тейлър, какво остана за нас? За вас? Да, за нас. Трябва да открием 100 000 панделки до края на деня. Супер! Да вървим всички! Операция подарък! Да, и сега стилът завършване. Добре, да го направим. Къде го оставих? Какво има, Фабия? Нищо, Глен, но просто... Какво има? Хайде, приятелки сме! Трябва да подготвя речта за завършването. Знаеш, искам да се справя добре, но нямам много време. И как ще го направиш? Искам да е нещо вдъхновяващо. Нещо за времето, което всички прекарахме в учене. Звучи добре, Фабия. Нещо вълшебно. Graduation style! Много ми харесва. Красота! Много е модерно. С блясък или не? Супер! Чудесно! Но знам ли какво иска тя? Трябва и само време. Тя е много заета. Да! Чифт слънчеви очила. Сладък на шейник. Химикалка, която пише само нощен. Бал! Салонът на Фабио и Фабия. Това е Киара. Хей, Киара, да поговорим. Нова прическа ли искаш? Не, трябва да те видя лично. Добре, хубаво. Ще се видим после. Много странно. Какво ли иска да ми каже? Момичета, Фабио ни чака в салона, за да изненадаме Фабия. А ние още нямаме подаръци. Трябва да изберем нещо, което може да й трябва за завършването. Удобни обувки? Не, модерна шапка. Не, хайде, панталони! Модерна тениска, но не такава, която би носила вкъщи. Момичета, какво ви казах? Не забравяйте, че й трябва свободно време, за да успее да си подготви речта. Да, права си, Глен. Ние просто се разсеяхме. Ами тази малка сладка чанта?
Никога не съм била така заета. Няма да успея да напиша речта си. И така се уморих. Там има още коса. Операция завършване. Прическа! Да! Приятели! Изненада! Скъпа Фабия, какво? Ти работи така усилено и вече е време. Ето, давам ти ножиците, които използвам от началото, нали? Ножиците? За мен? Благодаря, Кичо! Най-хубавият подарък на света! И сега си подготви речта. Ние ще се погрижим и ще изчистим. За това дойдохме! Разбира се! Хайде, подготви я! Благодаря ви, да го направим! Речта за утре е готова! Перфектно! Е, да направим това, което липсва! Нова прическа! Graduation style! И аз се справих с много работа! Да, но също и с помощта на тези, които ме обичат. Благодаря ви, наистина. Без вас и подкрепата ви нямаше как да се справя. Успяхме, успяхме! Това са 1000 панделки. От всеки цвят. Нещо друго? И сега конфетите! За мен? Харесва ми! Благодаря на всички ви! Страхотни сте! Хип-хип! Ура! Да! I love you, Faith! Добро утро, свят! Време е за загрявка с малко йога! Намасте! Как да ида на курс по йога с такава коса? Виж ми косата! Среши ме, моля! Здравей, моя красива Нила! Тя не ми обърна никакво внимание! Нила, нямам време за игри. Трябва да тръгвам. Ето ти лакомство. Ще се видим после. Хей, Нила! Как си? Рошева! Виждам, но ти сякаш имаш гнездо на главата си. Собственичката ми не ме стресва. Трябва да настояваш повече. Повече? Да, опитай! Прибрах се. Лека нощ, Нила. Аз си лягам. С такава коса няма как да водя часа си по йога утре. Приятели, в голяма беда съм. Да, виждаме, Нила. Утре ще го оправим. Аз ще ти пратя плейлист с релаксираща музика. Благодаря! Добре, ще се видим утре сутрин! Ето ни, любимци, сме с Чарс най-бляскава коса! Приятелки, верни са стил, готови за приключения! Свит, са тук при нас! Заедно смели, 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 красиви! Нова коса, нека блестя! I love you, Фец! Какъв пъзел? Това е ужасно! В тази каша е невъзможно да открия сешуара, за който ме помоли Чичо! Сега разбирам защо той не го направи. Ама че каша! Момичета, какво става? Не мога да намеря червения сешуар, за който ме помоли. Няма нищо, беше много стар. На цели 2 години. Веднага ще отида да купя друг. Можеш да изхвърлиш всичко това, чао! Да ги изхвърля? Ще ми помогнеш ли да го открия? Киара? Добре, да започнем с този кабел. Не, кой знае какво, спокойно! Разбира се, че ще те срещим и си готова!
Добре, добре, но не се смейте. Спрете! Сега всички ще ме гледат. Но, Нила, какво е станало с теб? Може ли да пипна? Да пипнеш? Ти полудя ли? Не. Просто спрете! Мислих, че сте тук да ми помогнете, не да ми се подигравате. Виж, Нила, това, което става тук, прилича на голям възел! Щом няма да ми помогнете, си тръгвам! Чакай! Спокойно! Това ще се оправи с натурален балсам от авокадо, Нила! Сигурна ли си в това? Разбира се! След като ти разплетем косата, ще заблестиш като истинска звезда. Казва, че след като разплетем косата ти, ще заблестиш като истинска звезда. Готова. Трябва да изчакаш половин час. Не. После ще ми благодариш. Аз не издържам повече. Това не помага. Махни го от главата ми! Това е малко гнусно! Залепнах! Колко страшно! Мислите ли, че ще съм хубава, ако се обръсна косата? Трябва да има друго решение! Сетих се! Гребото ми може да се справи с всичко! Бавно! Леко! Номерът е да бъдеш концентриран, т.е. не се разсейвай и не губи търпение. Почти съм готова тук. Най-сетне, новият сешоар, който чаках с повече сила от самолет. Твърде много е! Край! Най-сетне, червеният ми сешоар е бил тук. Може би нямах нужда от нов. Още за разплитане. Виж, Нила, копирахме стила ти. Но нямаме авокадо. И лимон. Бързо, никой не бива да ни вижда в този ужасен вид. Момичета, вие сте фантастични фенове, но не копирайте прическата ми. Това с балсама беше голяма грешка. Решихме, че това ще е новият ти стил. Изглеждаш много добре. На нея всичко й отива. Но Нила е права. О, Луна! Сега човеците ни ще имат доста работа с четкането. Това е краят. С Богом, прекрасна коса. След толкова години, моментът настъпи. Сигурна ли си, че не искаш да изчакаш балсамът да подейства? Не, Жулиет. Спокойно. Сигурна съм, че ще бъда страхотен плешив учител по йога. Не настоявай. Чакай, Нила, да идем при Фабио. Онзи ден каза, че има нов шампуан за заплетена коса. Хайде, Нила, ще се почувстваш по-добре. Каква коса? Какво е станало? Трябва да оправим тази каша. А ти какво правиш? Разплитам кабелите. Ще ми помогнеш ли? О, да! Ще ти придам стил йога клас медитация. Първо, ни трябва натурален балсам, за да я разрешим. Най-новият продукт за коса. Йога стайл! Готово! Разплетохме вече всички възли. Уху! Нила! Много си! Трябва да ви се извиня, че загубих търпение по-рано. Знам, че искахте да помогнете. И тъй като тази коса е просто перфектна за йога, ще ви покажа някои неща, за да се отпуснем. Страхотна идея! Да! Йоху! Уху! Страхотни картини, Алексия! Но никой не дойде. По-скучна съм дори от русите кичури. Аз повече няма да рисувам. Трябва да повдигнем духа й. Сега не е подходящият момент за снимки, Лейди Джиджи. Ще видите, тази изложба ще пожене пълен успех. Ето ни, любимци сме с Чарс най-бляскава коса. Приятелки верни са стил готови за приключения. Пец, пец, пец.
Свитвест, са тук при нас! Заедно сме ли, почти съм художник! Аз се провалих като художник! Оу, да видим! Това е чудесно! Повече от 200 харесвания за моята изложба в InstaJav! Аз съм звезда! Не прекалихме ли, мъничко? Не се бой, ние само искаме да я поразведрим! Виж, тя ни пише! Благодаря ви, фенове! Очевидно е, че притежавате отличен вкус! Като че ли се получава? Затова се насладете на моя талант с още картини! О, не! Сега какво ще правим? Нищо! Мисля, че просто ще забрави за идеята! Колко релаксиращо! Класическата музика подхранва душата! Музиката подхранва тялото. Виж как ти отива прическата ми с такта. Супер е, нали? Хайде, Киара, елай ти! Друго си е! Гладна съм! Спрете! Проваляте ми вдъхновението! Аз трябва да довърша всичките за новата си изложба. Лапичката ми изтръпна! Аз почти съм готова! Стойте мирно! Не, отново! Никой не харесва моите картини! Аз се провалих! Никога вече няма да рисувам! Сега какво? Нека помисля! Не, не, не! Без повече идеи от теб! Какво е това? Оха! Каква прекрасна четчица! О, има бележка! Най-хубавият подарък за теб! Четчица, твоето име на нея и специално пожелание! От приятелите ти, за да не забравиш никога, че твоите картини изпълват нашия свят цветове! Не ми останаха цветове, за да радвам останалите! О, не! Алексия ни върна четката обратно! Сега какво? Нямам идея, но трябва да побързаме. Алексия току-що качи всички картини за продажба в онлайн PES Shop. Случаят се задълбочава! Не може да го позволим! Момент, имам идея! Ще опитам да купя всичко, което продава. Ти полудя ли? Това са страшно много пари! Ще видите! Здравей, Алексия! Искам да купя твоите творби! Да се видим! А сега да отидем при Фабио! Виж! Това е танцът на змията! Страхотно! 10 точки! А това е Деми Плие! Ще ти дам повече точки, защото се постара! Фабио, тук сме! Хората са толкова своенравни! Къде е котрето, с което имах среща? Здравей, Алексия! Виж ми косата! Не те ли вдъхновява? Не! Повече никога няма да рисувам! Виж магическата ми прическа! Моля ви, стига! О, не! Твърде красиви! Не искам да рисувам! Ако това е, което обичаш, не бива да се отказваш. Без значение какво мислят хората. Вярно е! Напълно си права! Само, че нямам с какво да рисувам. Трябва ти ето това, най-добрата четка. От най-добрите приятели на света. Сега стойте мирно. Готово. Стана супер, но по косата ти има боя. Спокойно.
спокойно. Просто ще ида при Фабио. Уф, уф, уф. Здрасти, Фабио. Трябва ми помощ. О, какъв ужас. Ела тук. Здравей. Така? Сигурно си художничката Алексия. Да? А ти коя си? Аз се казвам Киара и моята мечта е да стана актриса. Нашето кученце е. С нея изпробваме стилове всеки ден. Но сега е твой ред. Хайде! А сега вълшебният бутон. Екзибишън стайл. О, ти си толкова сладка! Уф! Аз знам какво да направя с картините. Супер сме! Уф, уф. Поздравления, Алексия! Изложбата ще бъде страхотна! Хората нямат търпение да влязат. Чудесна е! Но майче ни липсва нещо. Какво? Музика! Върхът е! Какво е животът? Една илюзия, сянка, измислица. И най-голямото дело е малко. Животът е един сън и сънищата. А, и сънищата са сънища. Момиче, справяш се много добре. Обичам театъра. Ба, хей, виж! Кастинг за котки, мъжка и женска. Това е моят голям шанс. Е, да играеш като котка не е лесно, но ти вече знаеш как става. Да, аз ще се постарая. Мяу! И какво правят женските котки? Те са много потайни. Движат се много елегантно. Също са търпеливи. И най-важното... Кучешките ми емоции ме предадоха. Бал! Трябва да мога да се сдържам, ако искам главната котешка роля. Трябва да се концентрирам повече. Оу! Мяу! Мяу! Оу! Май трябва да репетирам още. Колко е часът? А? О? На какво мирише? Ето ни, любимци сме с чар с най-бляскава коса. Приятелки верни са стил готови за приключения. Съм тук при нас! Заедно смели, смели, сме красиви! Нова коса, нека блестя! Ай, каква е тази миризма? Беше доста вкусно. Но миришеше странно, нали? Може съсъденов? Не, цял ден се усеща някаква миризма. Вие не знаете, но ние, котките, имаме засилено обоняние. Да, да, разбира се. Тази миризма не мога да изиграя котка! Хей, Чичо! Мирише е странно. Тръбите са запушени. Не искат да проработят отново. Колкото и да ползвам плунжера. Но, Чичо, с тази миризма никой няма да иска да дойде в салона ни. Не се бой, Фабия. Ще го поправя. Ай сега! Мирише! Трябва да разберем откъде идва миризмата веднъж завинаги. Но как? Оставете на мен. С моите котешки умения ще разреша този случай. Мяу! О! Тук има хамбургер. А, тези хора са толкова немърливи. Не виждат ли, че има кофи? Може миризмата да е от хамбургера. Не, не е лош. Много си е добър. Какво? Аз бях гладна. Хей, шнулата, която носиш. Тук има още една следа. Хайде! Вече се уморих да вървя толкова. Мисля, че идва от там. Не, момичета, точно тази се измъкна. Киара, от тебе! Какво? Това е птиче, Ако! Това ли усещам и подушвам?
Приключих правя това цял ден. Но заедно ние сме по-силни. Какво е това, Чичо? Явно е косата, която хвърлям всеки път. Какво? Хвърляш косата тук всеки ден? Косата не се хвърля тук в туалетната. Освен това, хъбиш много вода и виж какво си направил. Но вече е поправено. Ужасната съдба! Мяу! Тя се опита да ми... Мяу! Прави номера! Киара, престани да се правиш на тъжна котка! Поеми дъх! Вдишай! Издишай! Аз имам идея! Кариерата ми на котка свърши! Изоставена от собствената ми съдба! Без... Вече не мирише лошо! Трябва да ходя на кастинг! А, не мога да ида така! А ако отидем при Фабио? Да! Еу, тук също мирише лошо! Ей, Киара, тръбите са запушени! Киара, какво е станало с косата ти? Так му я нагласих! О, Фабио! Ще ходя на кастинг за ролята на котка в един голям филм, но птица се изака на косата ми и после ви пет се опитаха да ми помогнат и така станах мокра! Ясно! Специална прическа! Сигурен съм, че ще те забележат на кастинга. Ти играеш котка много добре. И диадема с котешки уши. Много благодаря! Пак заповядай, Киара! И няколко капки котешки парфюм, за да можеш да влезеш в ролята! Супер мяу! Към кастинга! Те са много готини! Ха? Не отново! В кофата, Чичо! Дано да ме изберат! Подготвих се с ваша помощ! Ще се справиш, Киара! Най-добрата си! Да! По-весело! Следващото куче за ролята на главна котка, Киара! Трябва да хванеш птица! Съжалявам! Нараних ли те? Много добре, Киара! Ролята е твоя! Да! Получи я! Беше много добра! Благодаря ви!